Замислете се за един момент. Какво е твоето истинско призвание? За какво живееш? Какво ти е в сърцето, когато сутрин се събуждаш? Стремим се към успех, към признание, но дали това е наистина целта на живота ни? Днес нека си зададем въпроса: как бихме могли да използваме всяка минута за Неговата слава? Истинското щастие не идва от това да преследваме нашите лични желания, а от това да поставим Божията цел на първо място в живота си. Няма по-велика цел от това да бъдем инструменти в ръцете на Бога, когато Му позволим да ни води, когато предадем нашето време, енергия и усилия за Неговото царство. Откриваме не само мир, но и истинският смисъл на живота. Библията ни казва в Притчи, 16 глава, стих 3: „Възлагай делата си на Господа и ще се утвърдят твоите намерения“. Това означава, че ако поставим всичко, което правим, в Божиите ръце, ще открием пътя към истинският успех. Успех, който не се мери с богатство или слава, а с вечните плодове на Божието царство. Но как ще изглежда денят, ако решим да не живеем за себе си? Ако вместо да търсим само личният си успех, започнем да се молим: „Господи, използвай ме за Твоята слава и цел“, как ще се променят нашите решения, нашите действия и най-вече нашите отношения с другите? Днес е денят, в който можем да започнем отново да поставим Божията цел на първо място в живота си. Да живеем за Него, не за нас. Да бъдем светлина за този свят. Да носим любов и мир на всеки, когото срещнем. Бог има план за теб. Няма нищо по-велико от това да се предадеш на Неговата воля. Не се страхувай да се отдаваш на Божията цел. Той има велико предназначение за теб. Може би се чувстваш малък или незначителен в света. Може би се съмняваш, че можеш да направиш разлика. Но не забравяй, Бог избира да използва хора като теб и мен. Обикновени, но готови да се предадат на Неговата воля. Той не търси съвършенство, а сърце, което е готово да бъде водено и използвано. Бог има план за теб. Не е случайност, че си тук в този момент. Всеки ден е шанс да бъдеш част от Неговото велико дело. Той има място за теб в Неговото царство и твоето действие, малко или голямо, може да има вечен ефект върху света около теб. Каква е целта на твоето съществуване? Да търсиш Божията слава и да бъдеш светлина за другите. Всеки път, когато поставяш Него на първо място, Той ще ти отвори нови врати, нови възможности. Всяко твое усилие, насочено към Неговото царство, ще бъде възнаградено. Не чакай да си готов или перфектен. Бог не чака да станеш нещо велико, за да те използва. Той иска твоето сърце, твоето желание да следваш Неговият път. Всеки ден, всяка малка стъпка, всеки жест на доброта и любов е част от Неговият велик план. Ти си носител на Неговата слава. Когато се предадеш изцяло на Неговата цел, Той ще те използва по начини, които не можеш да си представиш. Вярата в Бога е вяра в безкрайният потенциал, който Той поставя в нас. Доверие и покорство към Бога са ключовете към живота, който ни води към истинска слава. Не наша, а Негова слава.
Поставяйки Неговата воля на първо място, ти откриваш нови възможности, нови начинания и нови пътища за растеж и служене на другите. Бог използва тези, които са готови да се откажат от своите собствени планове и да се доверят на Неговите. Не забравяй, че всяка стъпка, дори малка, е част от Божията пътека. Ти не си сам в това пътуване. Бог върви с теб, води те и използва живота ти за Негова слава. Сега е времето да се предадеш изцяло на Него. Може би и днес си казваш: Господи, използвай ме, но си уморен, разочарован или дори объркан от пътя. Запомни това. Бог не търси перфектни хора. Търси сърца, които казват да. А сега, ако си един от тези, които искат да живеят за Божията слава, напиши в коментарите: Господи, използвай ме за Твоята цел. Ако си преживял момент, в който си се отказал от своят план, за да следваш Божия, сподели го. Твоето свидетелство може да вдъхнови някого точно сега. И нека направим нещо заедно. Ако си тук не случайно и вярваш, че това послание трябва да достигне до още сърца, коментирай, сподели и нека алгоритъмът да послужи на Божият план. Бог ще използва точно теб. Не утре, а днес. А сега нека се помолим заедно. Римляни, 12 глава, стих 1. И така, моля ви се, братя, поради Божиите милости, да представите телата си в жертва, жива, свята, благоугодна на Бога, като ваше духовно служение. Господи, Ти, който си ми дал живот и дъх, днес отново Ти представям себе си. Не само думите си, но сърцето, мислите, тялото и волята си. Искам да съм жертва жива. Не защото съм достоен, а защото Ти си достоен. Помогни ми да живея така, че всеки мой ден да бъде израз на покорство, на любов и на вяра. Научи ме да Ти се покланям не само с песни, но с живота си, с изборите, които правя, с делата, които върша и с сърцето, което купнее да Ти угажда. Да не живея за себе си, а да горя за Теб, за Твоето дело, за Твоята слава. Галатяни, 2 глава, стих 20. Съразпънах се с Христос и сега вече не аз живея, а Христос живее в мен. А животът, който сега живея в тялото, живея го с вярата, която е в Божият Син, който ме възлюби и предаде себе си за мене. Господи Исусе, колко често се опитвам да задържам контрола, да водя живота си според собствените си разбирания, но днес Те моля, живей Ти в мен. Помогни ми да умра за себе си, за гордостта, амбициите и желанията, които не са от Теб. Нека всичко, което съм, бъде потопено в Твоята благодат. Променяй ме отвътре навън. Нека хората не виждат само мен, а Теб в мен, чрез делата, чрез думите, чрез любовта, която давам. Животът ми не принадлежи на мен. Ти го изкупи с цената на кръвта си. Помогни ми да го живея така, че Ти да бъдеш прославен във всичко. Псалми, 115 стих 1. Не на нас, Господи, не на нас, а на Своето име въздай слава, заради милостта си и заради верността си. Боже мой, често сърцето ми търси признание, похвала и одобрение. Прости ми, когато съм се стремял към слава, която принадлежи само на Теб. Днес
искам да изрека тази молитва с дълбока искреност. Не на мен, Господи, не на мен, но на Твоето свято име дай слава. Защото всичко, което имам, е от Теб. Способностите ми, дарбите ми, дори самият живот. Всичко е от Теб и за Теб. Напомни ми, че славата принадлежи само на един, на Теб, който си верен, милостив и достоен във всичко. Нека Твоето име бъде издигнато над всяко друго име. Йоан, 3 глава, стих 30. Той трябва да расте, а пък аз да се смалявам. Господи, тази молитва боли, но тя е толкова вярна. Научи ме да се смалявам. Не е в стойността си пред Теб, а в своето аз, което често се издига против Теб. Нека Твоето присъствие расте в мен. Нека Твоята слава изпълва делата ми. Нека Твоят глас заглушава моя. Там, където аз се опитвам да взема контрол, научи ме да отстъпя и да Те следвам. Напомни ми, че истинското величие се намира в смирението пред Теб. Направи ме малък в собствените си очи, за да може Христос да бъде голям в живота ми. В името на Исус Христос се помолихме. Амин.